Come, sit. It's been too long. Have we met? Хей, здравейте банда, това съм аз Бретоне и е време да продължим с Banishers, Ghost of Ню Идън. В последния епизод успяхме най-накрая да стигнем до една изоставена крепост, да проучим какво има вътре и да говорим с Търсачът, който пък от своя страна ни отведе до островът на една много могъща вещица, с която предстои да говорим. Това е нещо, което ще правим. Време е да скачаме в играта и да видим какво има да ни каже тази вещица. Така, оттам дойдохме. И нашият път е в тази посока. Witches do like to be creepy. As a child, I made dolls just like those. I bet you did. Или пък не дойдохме от тук? Не, всъщност дойдохме. Дали дойдохме от тук? Мисля, че да. Или не. Да. Seeker's Black Pond. I can see why they call this the ill mouth. Добре, малко бях заблуден от факта къде отиваме, какво трябва да направим. What is that? Антея? Антея, къде изчезна? Тя е горе. Ще отидем и там. В тази зона има страшно много места. Така че, може би няма да е лошо просто да направим една бърза обиколка. За да видим за какво става. Просто тук имаме още едно блокирано място. Добре. Блокирани сме, т.е. Антея е някъде там. Трябва да открием. Писмо. Празнота е безвремие. Да знаеш не е да контролираш. Да си свидетел не е да разбереш. Да откриеш не е да притежаваш. Всички тези скромни принципи, мои скъпи ученико, са на практика верни, що се отнася до празнотата. Искаше ми се да мога да ти кажа повече, но знанията ми се разпадат. Знал ли съм повече? Ще зная ли? Никога не вярвай на празнотата. Като вещици, ние се грижим за балансът между живота и смъртта. Ние пазим портите. Ние лекуваме раните. Но какво ако понякога киселината от другата страна е смъртоносна? Много скоро ще научиш ритуалите, песните и думите. Много скоро ти ще можеш да бродиш из чистилището, както аз направих. Запомни думите ми, мой най-мили. Не губи себе си в замъглените пътища на отвъдното. Да, ние смеем да отиваме в забранени територии. Да, може понякога да се крием под мантията му, но само като много бърза муха, преминаваща през полета от мрежи в най-тъмните нощи. Най-смъртоносният риск не е желанието да продължиш напред и отвъд, прекалено далеч от нашата приглушена светлина, за да се върнем обратно. Не, най-големият риск се крие в самата същност на празнотата, като такава. Това не е само дестинацията на мъртвите, това си е тяхното лично обитание. И времето не означава нищо за тях. Времето, както лети и изчезва, като пропито в сух пясък, е тяхната най-смъртоносна отрова за нас. Само за едно мигване на очите си вече 50 години по-стар. Само за един сърдечен удар и си вече мъртъв. Окей, още нещичко успяхме да видим, т.е. да научим. Дали е време да се насочим вече, да открием... тук също има портал.
Искам да си обера това, преди да съм продължил напред, защото предполагам, че ще има какво да се вземе. Тук е интересно, някакси много на етажи направено. Добре, тук имаме още една пещера, там можем да продължим напред. No, that's not quite true. I knew who I was, it's just I was lost and I had nowhere to go. I had no when to go. Does that make sense? Time lays traps for the dead. It's never fair. His voice was a beacon, the light in the darkness that led me back to me and to the world. You have a powerful connection, you two. Or will have. Or had. Possibly all three. And here he is, the other Banisher. Greetings. Good day. Come, sit. It's been too long. Как му прави място? Have we met? Of course we have. Just now. Also later. Decades ago. Never mind. It's good to see you, Red McRae. I told her our story. I hope you don't mind. Such an ordeal. I'm so very sorry you have to go through it. How hard it must be for you both. Thank you. But now you're here together, and I'm glad. Because you'll only be able to end this together. Какво ни доведе тук? Нека първо да поразпитаме защо няма местно присъствие тук. Why have we found so little native presence in Nyu Idън? They have been here, but they have never settled. Wise men and women know that the region, the Maya marshes especially, are rotten. Is that why you settled here? Here, the hem is thin and frail, and the Maya rich in agitated spirits. It is also secluded and hard to find. Both excellent reasons to remain. Here, we may hide away and mend the hem. Трябва да си възстановим тялото на Антея. Добре, може би не е необходимо, но ще питаме. We must reclaim Antea's body. But Seeker tells us the meeting house can't be reached. The fog cannot be crossed. Seeker is right. The fog is the nightmare. Кошмарът прави тази мъгла или дали тези земи всъщност са болни? Добре, айде. The nightmare makes the fog, you mean? The fog is the nightmare. The nightmare is the fog. Each grows the other as their influence strengthens. It taints everyone all through Nyu Idъn. It clouds their minds and distorts their vision. But you have already cleared the darkwoods. The work has begun. It must continue. Браво на нас! Справили сме се добре. И коя си ти всъщност? Who are you exactly? Who is Seeker? We, Banisher, are witches. Aye, that much I knew. Серидиан звучи познато. Я да видим защо. Серидиън. Name sounds very familiar. To a Scotsman, it should. Once, a long time ago, I too was named Seeker. An old friend called me Seridиън. Little Seeker, he said. Seriheen, aye. When I needed a new name, I took the one he'd given me. Or at least a form of it that fits my tongue. Serидиън.
Fits me well, I think. Така, и нека да отидем по същество. You brought us here. Why? You have many questions, and I have little time. I have a few breaths left yet, but yes, this is the twilight. Still, after the darkness comes the dawn. You're dying. Soon I'll be one with the trees, root and bark, but that is not why I asked you here. Dearest dears, the path ahead is yet unclear, but know this. If you are to defeat the nightmare, your hearts must be open. Open, of course, to each other. No barriers. Your bond must be strong. Добре, това звучи интересно. Кошмарът е по-силен или как можем да го победим? Да, нека да питаме направо как. Не ни интересува колко е силен, интересува ни как да го победим. How can we defeat it? How can we even begin to match its power? You surrender unconditionally to each other. When you died, dear Antea, Nyu Idън crumbled, but some yet live. Seek them out. Help them. The nightmare won't like that. No. You are, after all, a threat to her existence. And rightly so. She believes you cannot reach into her domain. She is wrong. There is a way. The void. A dreadful place beneath both the incarnate and the invisible. When you have learned to walk the void, you may use it to enter the nightmare's den. First, you must free the people of Nyu Idън from her grip. А може би това ще отслаби. А какво е Void? Добре, за да ги спасим, всъщност това е което ни доведе до тук. To reach Nю Идън and retrieve my body, we must help the very people who created the nightmare in the first place? Yes. Excuse my lack of enthusiasm. Can we not just go back to the meeting house and do our jobs? You must release folk here from her grasp. Only then, through the void, may you reach Nyu Idъn town and confront her. How do we access the void? Is there a ritual? In places, the void is breached. Follow the beacons. Do not stray, and all will be well. Our seeker crafted you a tuning key. With it, you may open the breach. Don't linger. Time is fickle. Чудесно. Нека да попитаме. Така, как търсачката или търсачът е знаела къде да ме намери, или по-скоро By the beach as I drowned. You sent Seeker to find me. How did you know where to look? Are you asking an old hedge witch how she knows what goes on in her own garden? The woods and rivers are full of friendly claws, and feathers and scales. I always know what I need to know. I guess that's the best answer we can expect. It is the best of all those I've tried, dearest dears. Относно кошмара. The nightmare in the meeting house was by far the most powerful ghost I've ever faced. From where did it come? Unforgiving wrath is a bottomless well for vengeful spirits. But in this case, I suspect an even more vile source involved. Добре, явно има нещо предвид. Или пък какво знае за Дебора. Мисля, че няма значение. Окей, нека да питаме все пак въпроса на Антея. Дебора е един вид кошмара. What do you know of Deborah? Гаджето на Кейт. I have avoided the people of Nyu Idън for decades. I do know she was tried for witchcraft. Was she a witch?
Was she one of yours? Would it matter if she was? She was no witch. She was a woman, a victim of the basest of human fears. Добре, да питаме тогава и как така звяра е свързана с кошмара? We know the beast was linked to the nightmare. We're not so clear on how. Through the beast, the nightmare inflicted its curse upon the settlers. The beast was its avatar. I'm sure it has others. What are they exactly? They are manifestations of her power. They may also represent her only weakness. The nightmare's spirit was shattered by the violence that created it. Properly studied, the pieces may provide the key to lifting her curse. Има нещо и за продаване. Я да видим какво има да Would a hedge продаде. witch have something interesting in her swamps for a banisher? I always have, and I always will. Доста ентусиазирана за човек, който е на път да си замине. Е така. В бързината. О, имаме... Значи това е било ресурс. Интересно. Удряйки враг с пушката ни дава 50% повече демидж в следващия манифестейшн. А ти какво ни даваш? Дава ни 7 Banish Points. Даже не знам какви са тези Banish Points. А тук също имаме и някакво оръжие. Можем да вземем нещо. Ако убием някой, възстановяваме 35 Spirit Points. Ще ми се да купим. Това ще го купим. Имаме достатъчно пари. Ще се пуна така конти мъничко. We recently came across a cursed item and thought you could help us cleanse it. Really? Why us? Well, you know, spells, curses, witches. I was teasing. How fun it is to see you squirm. There are many ways to enchant an item or dispel its curse. Seeker may be of help. Go talk to her. She likes to tease you too. Thank you, Seridиан. We'll be off. Before you leave, tell me, what did you choose? What do you mean? Each of you made a promise to the other. What was it? What did you choose? I chose to go. How difficult it must be to follow this path. The greatest of the great mysteries elude us all. But have faith. For there to be peace, there must be an ending. Тук имаше някаква игра в интерес на In the истината. void it will protect you. Seeker waits at the pool to show you the way. Добре. Funny looking spinning wheel. Do you weave with it? Of course. I weave essence, Red McGrath. Ти да видиш. Тук да не е и заспяща красавица. А ти какво си? Тунинки. Добре. Това може би ще бъде важно за нас. Help yourself. And take all the help you need. Имаме си и еквипмент. Някакъв. Отново имаме книжка. Песен от луната. Скъпо старо дете. Това е много интересно обращение. Ако мислиш, че си изпълнил съдбата си и си избрал да напуснеш Ню Идън, не забравяй, че за теб винаги ще има място в вътрешността на луната. До тогава, нека тази скромна книга от твоя довереник, може би си има предвид, да ти напомня, че имаш много скрити сестри.
Нямам представа какво представлява това. И още една книжка. Това са бележките на Търсачът. Между руните има надраскани бележки. Намери отляво къщата на Хадес, невидимият богът на мъртвите. Пролет, лете, езерото на забравата. И наблизо бял разлистващ се кипарис. Не приближавай източника. Ще намериш втори източник, където тече студена вода. От езерото Мнемосин, богинята на памета, стоят пазачи пред него. Кажи, аз съм син на земята и на звездното небе, от небесната раса. И вие също го знаете. И от този момент, с пантеонът от герои, ти трябва да си суверенен. Сладко. Опс, подминахме. По-добре Персефона, танцуваща отвъд вуала и обратно, отколкото Дионис. Веднъж отиваш, веднъж се връщаш. И после пак, по-добре Орфей, отколкото Еврудис. Това е цитат от някаква песен или нещо такова, много е трудно да го преведа, така че просто го оставя така. Отново е вързано към гръцката митология. Та, ако ви е любопитно, можете да си го прочетете. Аз минавам нататък. Мисля, че е нещо, ако може да се изброи. Първият ред е в номерата. Тиано, физическото е направено от неща неброими и броими. И двете в едно като космос и всичко в него. Филулай, това нямам представа какво е. Неброимите неща не могат да се изброят. Така че нещата по тяхната същност са както броими, така и неброими. Мразя това. Също не го разбирам между другото, но така е. Написано е, чета ви го. Картина от два застъпващи се кръга. Весика Пискис, където двата кръга се пресичат едно към едно, там се създава проход. Надявам се вие да сте го разбрали, защото аз честно казано не съм. Witchery. Feels unnatural. Dangerous. Banishing, of course, is famously safe. Добре, да видим. От тук насетне. Всъщност, знаете ли какво? Така и така имаме някакви нови неща. Можем да им обърнем внимание, като да речем да оборудваме новото си нещо, което е ето това. Малко по-малко виталити получаваме с него. Със сигурност по-малко броня, да. Това е един от минусите, може би. Я да видим. А това какво ми дава? Демиджът от Антея и Ред се увеличава с 25% върху вече наранени врагове, но е намален с 90% срещу здрави такива. Тоест, за да можем... Добре, може би, това е по-добрия вариант, но ще трябва да го апгрейднем. Това ни носи доста повече позитиви от към гледна точка на щета. Я да видим. Какви елементи? Ако не си бях похарчил парите, вероятно щях да имам възможност да апгрейдна това. О, те дори и се променят сякаш по ръцете. Я да го гледаме. Още пари. Нещо през погледа на Антея тук да видим. Няма. Само единствено. Yes, dear. Има ли нещо, което... Искам да видя само материалите. Виждаме, че има това, онова. Не ни стигат за почти нищо. Евентуално някои от тези материали може да се вземат. Но, ако имаме достатъчно пари. Имаме 7 от тези. Не ми трябва нищо. Goodbye, Seridиън. For now. For now. За сега. И това означава, че трябва вече да потегляме на някъде. Трябва да говорим с търсачката. Сякаш се телепортирахме някъде другаде. Натам е нашия вход. Тоест не е вход, ами натам е нашата цел. Това, което искам. Добре, айде идвам. Айде идвам да говоря с теб. Че
Така се е развикала. Обаче виждате ли за какво става въпрос? Това сякаш е в друго измерение, защото къщата е съборена, но пък ако влезнеш през вратата, си става една истинска голяма къща. Което е интересно. Все готино са го измисли, не мога да кажа нищо лошо. Не мога да се кача и горе. Нищо няма и в задната част. Аха, т.е. това е пътя. Евентуално по който можеш да минем. Допълнителния път. Къде си? Сикър. Seridian gave us a tuning key. Now I know how you pull your little disappearing trick. It's no trick. It's what we do to survive. Too many bastards out there want us dead. So what we saw on the other side of the island, that was a void breach? Yes. You'll be using them too. But not this one. Not yet. There's another one, a little ways off, in the back of a cave. Use that one for now. This one is special. It's the last and only way into Nyu Idън town since the bridge burned down. We could go back to Nyu Idъn right now? Why would you want to do that? The nightmare is strong. She has Nyu Idъn by the proverbials. Loosen her grasp, and maybe, just maybe, you can walk through that breach and live. All right. We get it. You have your tuning key. Hold on to it for dear life. That shouldn't be a problem. Once through the breach, no turning back. Keep going and don't look back. Я да попитаме се. Я ми кажи за празнотата. За Void. Void walking. Can you tell me more about it? I use it to leap from one breach to another, as Seridиан taught me. I don't dally, nor should you. Why not? The void is terra incognita. I suspect Seridиан knows, but isn't saying. Bad sign, that. Very bad sign. За кошмара. I'm Значи те така curious. пътуват. What do you think of the nightmare yourself? I think the nightmare is the child of our father's iniquities. And of our own sins too. Do you admire it? I fear it. But I accept its wrath, as I accept the rain. And Nyu Idън surely deserves the flood. И нека да кажем нещо за теб. Tell me about yourself, Seeker. How do I put this politely? No. Не иска да каже нищо. За Дебора. So, who's Deborah? I know no Deborah. I don't think I've ever known a Deborah. Може би има някакво друго име. Да... Нека да попитаме за този прокълнат предмет. We found a cursed object. An object? What object? A chest. Locked and evidently cursed. A curse could mean different things, depending. What do you think happened? We found it in the wilderness. We think maybe someone bound a spirit to it for protection. Ah, I do believe you found a chest belonging to Fear God. Кой? I'm sorry, who? Fear God Waterbury, local holy man. Hermit, died years ago. On my wanders I'd meet his ghost from time to time. Crazy old man. More bark than bite, though. Did he have a thing for making cursed boxes? Fear God Waterbury had a talent, and he used it to lock things away. Things he considered too dangerous to leave free. Това звучи добре. Колко такива има? Ah, chest. How many more are there? I didn't ask and he didn't say. I know it's more than one. I guess it's a lot more than one. He had a thing for collecting trinkets and locking them up for safekeeping. Why? Fear God Waterbury believed there was something about Nyu Idън that drew folk to the occult. He wasn't wrong. Добре, това звучи добре. How do we get it open?
Why would you want to open it? That's demonology, and I'm not one for stepping in no demonology, even if old Fear God wasn't the worst. But from what he told me, Fear God Waterbury, the man, not his ghost, kept a ritual of unbinding in his breviary. Do you have this breviary? No, but I know he can find it. He spent his last years in seclusion, deep in the dark woods. Go northeast from the hunter's camp. Keep to the east side of the trail until you can turn south. You should come to a clearing. He had a hut there. You forget things sometimes, so here. I'll write it down for you. О, имаме и карта. И отново ще трябва да се върнем там. We'll be going. При лагера Hope на to talk ловците. again soon. I do so enjoy our little chats across the hem. Let me get this right. We are looking for a breviary belonging to a demonologist that seeks... Колибата на този богът на страха Уотърбъри да отидем в Дарквудс. Трябва от лагера да тръгнем на Норт-Ист, което е северо-источно, мисля, че. Така и след това някъде така леко на юг. Да търсим за някакъв малък проход. Там се намира колибата. met after his death. All this in order to learn how to cleanse malignant spirits bound to cursed objects. Remember Balthazar H. Frenhofer's teaching. Efficient, adaptive, versatile. Няма какво повече да си говорим, предполагам, с нея. Да видим какво можем да направим. Тук имаме... Евентуално можем да отидем на там. Това, което обаче можем да направим, е да се пренесем отново в лагерът на ловците, който е някъде там. Може би тук. И това е Hidden Supplies. Points of Interest. Може би е това. А също така и това е важно. Тук със сигурност трябва да отидем. И отново имаме Points of Interest. Добре. Мисля, че това няма да е лошо да се пренасочим в тази посока, да тръгнем. Защото... А ти какво си? Това е completed. Супер. Ами, да, в тази посока ще тръгнем. Ще проследим тук и... ще трябва да се насочим към лагера. Към най-близкият огън, който е... да, може би е в тази посока. За да можем да направим един fast travel. Дали е в тази посока? Fast travel-чето. Да, тук трябва да е. А пък след това ще се преместим отново тук, да си продължим основния квест. Много бърз апгрейд ще направим на този тринкет. Така и така имаме достатъчно кожи. Ще направим и апгрейда. Fast travel. Нашата основна задача. Тук имаме толкова много неща, които трябва да направим. Hunter's Camp, High Cave, Hunter's Camp, да кажем. Надявам се, че сме в правилната посока. Точно така. Трябва да продължим натам. О, само секунда. Тук да си вземем този папур. Или там каквото е. Тук мисля, че вече сме били. Да, тук видяхме... Били сме тук.
тук някъде трябва да има и бариера. А то трябва да продължим чак на другия край. Ще го направим, това е лесно. Има обикаляне, няма спор. If the map is correct, the treasure must be hidden nearby. I'm sure the treasure is nearby. Щи. Намерихме и едно съкровище. Даже не знам как така се озовахме тук в това съкровище. Но първо ще завием надясно, ще дойдем до тази заключена врата, стена, тъй като вече имаме възможност да минаваме през такива бариери. Още малко и надясно. This must be Fear God's lair. Hopefully his writing is still around. Взехме още един лъмбърджак стойка. Да видим. Има пак някакви символи. А първо ще дойдем да влезнем, защото онова пак няма да може да го отворим, вероятно. Книга. Ритуал за отделяне на духове. Заповядвам ти, нечисти дух, който и да си. Бъди сам и си тръгни заедно с твоите слуги. Веднага. Ти не си освободен, а прокуден. Ти не си свободен, а си върнат обратно. Ти не си силен, а слаб. Теб вече те няма. Веднага. Заповядвам ти. Ritual of Unbounding. This must be it. Yes. All you have to do now is repeat Fear God's prayer to get rid of a curse placed upon an item. Много добре. Още малко предмети. Чудесно. Това вече го четохме, да видим. И тук още една такава. Научихме Unbounding Ritual. Сега можем да премахваме проклятия от разни обекти. От прокълнати сандъци. Така че да действаме. Careful. A dark will is upon that thing. Охо. Имаме още доста неща. Имаме вече Void Traveling, имаме и Unbounding. Трябват ни 3 Lumberjack, за да можем да го освободим. Невероятно ще трябва да се бием. You are not released, but exiled. Йей! И какво взехме вътре? Изстрелите на пушката отнема 25 спирит точки, духовни точки, за да нанасяме 50% повече демидж. Че защо не? Това е готино. Това какво беше? Това също е готино. А това е... Добре, айде ще го сложим него. I have another in sight. Change tack. Ау. Try this on. 175. Добре, очевидно има още някой, който не го вижда.
Не виждам. Има някой. Просто не го виждам, за съжаление, откъде ме бие. О, ето ги. Think you could take on a ghost? Ау. Тази пушка определено прави демидж. То не е малко. Всичко е въпрос на билдове явно. Как предпочиташ? A fate met by many a holy man unable to let go. Чудесно. Успяхме да се преборим и с тези. Я да видим дали има нещо скрито. Не. Мисля, че всичко е чисто. От тук на къде? Успяхме да вземем онова. Тук имаме два предмета, които задължително трябва да дойдем да вземем. Не са толкова далеч, така че можем да се насочим, евентуално да ги вземем тези неща. Ще ни преведат в онази посока. Да видим. Points of interest. Ще се насочим насам. Да се презаредим пушката да е готова. За всеки случай. Is that? Yes. Something's here. Тук има нещо скрито. Защо ли си мисля, че тук не съм бил? Guess for you. Тук вярно ли е, че не съм бил? Къде се намирам? Трябва да съм идвал. Няма начин да не съм. Просто може би са се ресетнали противниците. Което не ме касае особено, така или иначе. Да, това е пътя, който минавахме за звяра. В тази посока има нещо. Това е гнездо. Това е гнездо. Това ли е нещо, което стои тук? И точно това трябва да направим. Окей, ще го разбием него. Spectres have gathered around. Why not force them to appear? Manifestation. Gava Marcas Sinalis.
I can help. Away with you! Stop that spectre before it possesses the corpse. Watch out! Spectre possession. Този трябва да го убия задължително. Away with you! И остана само този вълк. Тоест, надявам се, че остана. Вау! Тя е набрала, няма такава серия. Определено Антея стана много силна. С билда, който имаме в момента, с елементите, които имаме, Антея е просто... Може спокойно да се каже, че е непобедима. Да отиваме в лагера и... Да кажем, че... Обаче, знаете ли какво? Май по-добре е да се върнем и... да разбием ето това. Така ще бъде по-добре. Тук някъде трябва да бъде тази бариера. Добре, виждаме, че има... Още един Soul Shard. Успяхме да си го вземем. Опса. Get lost, won't you? Лесна работа. Вие знаете ли, че да, това беше тук долу. За него тотално съм забравил. И няма да е лошо да слезнем и да видим там какво имаме. Защото определено имаме път в тази посока. А само да видим къде беше пътя за слизане. Може би беше в онази посока. Да, може би точно така беше тук. Трябваше да минем през един портал. Тук нагоре. Ако не се лъжа, беше точно тук. Също можем да минем. Имаме обаче път и долу. Честно казано, искам първо да отида долу, да отворя мината, която е там. И чак тогава ще се кача там на... Have a bit of this. Добре, справихме се и с тази задача. Сравнително лесно се оправяме с тях. Това е, което искаме да разбием.
Че взехме това, онова. Чудесно. Не е много. Не знам дали се заслужава и риска изобщо. Трябва да се качим сега и насам. Там има още една бариера, която трябва да бъде разбита. Предполагам, ще ни отведе в тази пътечка. Да видим какво се крие тук. Изглежда да е нещо интересно. Вау, цяла пещера. Я да видим. Да, и трябва да минем право напред. Окей, там има разни портали. Можем. И вероятно ще слезнем. I feel a draft. From the invisible. Сравнително малко. Това е шорткът, който искам да отворя. О, там също има път. Я да видим къде ще ни отведе. Сандъче. Доста скрито при това. Не получиме кой знае какво, но пък парите ни вършат работа. Така, ето го и портала. Така. Най-вероятно. Сега трябва да се качим горе и отгоре ще можем да се телепортираме при дървото. Ready to walk through it if you are. От тези кръгове. Можем да се телепортираме някъде. Обаче къде ще ни отведе това някъде? Нямам ни най-малка представа. Ще... Окей. Ето това да го взема. Сигурно ще отидем в портала, тъй като нямам представа къде ще ни заведе. Може да ни заведе в някаква много интересна зона, но преди това ще изчистим портала долу. Тоест долу имаме... То не е портала, ами е по-скоро гнездо. Изглежда много сериозно гнездо. Безкрайни спектрални активитита или дейности. Супер, значи това е нещо, което можем да го правим безброй пъти и всеки следващ път ще става все по-труден и по-труден. Да опитаме поне един път. Sneaky spectre nearby. I'd advise a summoning ritual. Само един път.
Reveal your true self. Still confusing your chants? Къде сте? Нищо не се получи. Нищо не се случи. Интересно. Не е това. Може би... Turn out and turn up. The beasts have offspring. The nightmare doesn't influence it. It's just a scourge. This isn't over yet. This is our chance. Този много силен няма да става, защото някак така се получава, че да... Once more, healing. Вау! Ready and waiting. Успее да го удари. Rolling again, huh? They've brought more friends. You're in its side spread. Добре, още малко. Ох. Да видим тези да ги взривя. Просто за да не са ми като мини. Aye, yeah, we hear you. Wow. Never mind. I'll do this myself. Така, тези неща трябва да си ги унищожа само. Почти го убих. Ако призова мини, сега ще ги унищожа тях.
Хубавото е, че когато им нанасям я да видим. Още малко остана. Той е рейджнал сякаш, когато... Така... Айде, давай. Не остана много. Супер! Победихме го, нямам представа какво ми дава като бонус, най-вероятно нищо. Дава ми плюс 1 на абсолютно всички атрибути. Което не е лошо. Нищо не ми даде и тук. Това, което трябва да направя е отново да отида там горе на дървото. Така че знаете ли какво ще направя? Всъщност първо ще проверя какво има тук наоколо. За да не изпускам. Тук определено ще имаме доста поводи за екшен. Добре, от тук не можем да минем. И от тук не можем. Така, както казах, ще направя една магия и ще се озова ето там горе. И ето така. Ето вече сме при дървото. Супер! Но ще видим какво ще се случи в този портал следващия епизод, тъй като напредваме много с времето, а пък знаете, не искаме да имаме кой знае колко дълги епизоди. Надявам се, че това, което видяхте, ви е допаднало. Ако е така, не забравяйте, харесате, споделите с приятели, да коментирате и ако не сте се абонирали, абонирайте се, така няма изпускате и бъдещи епизоди. От мен толкова, ще се видим следващия път, а до тогава не забравяйте, радвайте се на хубавото време и ще се видим пак. Чао, чао и до скоро!